На 26.04.1986 година в Чернобил избухва атомната електроцентрала, която е близо до Припят в Украйна. Атомната катастрофа настъпва след експлозия в реактора, след което се замърсява атмосферата с радиоактивни вещества. Това се отразява на цялата планета. Други днес има места с висока радиация. На тези места е забранено брането на гъби, плодове и изобщо всичко, което може да съдържа радиация. Естествено, най-сериозната радиация е в районите на Чернобил, а там стотици хиляди хора са били евакуирани и презаселени. В днешното видео искам да ви представя в малка част днешния живот в Чернобил и ежедневието на хората, които са останали там и все още живеят там след 36 години. Очаквате невероятни съдби и зловещи места. Хей, здравейте готини хора! Как сте? Надявам се, че се чувствате добре и все по-добре да ставате. Клипът е много готин, специално сервиран от мен, бармана, в този канал при бармана, за вас. Ако искате да ми подкрепите, може да го направите в платформата coffee.com. Има линк в описанието, като дарите някаква символична сумичка. Любопитни ли сте да видите какво съм ви сервирал в този клип? Надявам се, че да, защото продължаваме. Те си нов за този канал. Чудесно! Не забравяй да се абонираш. И за да стане всичко като хората, активирай камбанката, защото без нейното активиране няма да получавате известие за качването на ново видео. А видеята са създадени за вас с образователна, информативна и забавна цел. Също така може да натиснете палец нагоре или два пъти палец надолу. В наши дни има интересни снимки от района на атомната централа и около нея изглежда, сякаш времето просто е спряло. Нещата стоят така, както и преди 36 години. Целият район е зона с ограничен или даже забранен достъп. Контрола се извършва от военните. Пътуване в призрачния град може само с разрешение. В последните години обаче се заформя туристическа индустрия. Организират се автобусни обиколки, включващи разглеждането на изоставени обекти, къщи и прословутото Виенско колело. Предполага се, че обочването от еднодневно посещение на Чернобил е равно на едночасов полет с обикновен самолет. Между другото, не предполагах, че ще се излагаме на радиация, като се возим в самолет. Многобройни туристически групи посещават мястото и си правят снимки и видеа. Също си купуват сувенири като чаши, да си имат заредени с радиация чаши за всеки ден, за сутрешната доза кафе. В финалната серия на сериала Чернобил се завърта идеята за туризъм. И наистина сега туризмът там се развива. Даже има хотел, където посетителите могат да поспят и да се нахранят. Но също така има живот там, различен от туризма, а именно няколко човека, които са отказали да напуснат облъчената зона и винаги са живели там. Един от живеещи там е възрастна жена, която е на 90 години. На 90 години в момента. Казва се Галина. Тя казва, че не си представя нов или различен живот на друго място и да достави дома и животните си. Междувременно почти всички роднини на баба Галина са починали, а тя естествено няма страх от радиацията. Тя е била доста оговарена от властите да напусне къщата си, но тя отказала да напусне и нейният син също е подкрепял. Отглеждането и яденето на плодове и зеленчуци е абсолютно забранено и затова на 2-3 дена получават доставка от свежи такива. Има магазин, от който останалите жители се снабдяват с храна. Районът е наистина много малко населен. Почти всички сгради са празни и продължават да се разпадат. Останалите хора водят живот в самота. Например, 49 годишния Иля работи като поддръжка в църквата. Всъщност, той е безработен от неговата 36 годишна възраст, а поддържа църквата доброволно. Въпреки че населението, което живее в забранената зона, е малко и често се срещат за развлекателни дейности, както и посещават заедно църквата. Готино е, че все пак има църква, има и свещеник. Той е бил един от хората, които са възстановили и поддържали църквата. Така поне нещо в района функционира нормално. Въпреки този нормалитет, не може да се скрие колко е опасна радиацията. Какво ще кажете за този пример? Този мъж се е преместил от друг район преди 25 години и радиацията е предизвикала доста силни промени в тялото му. Въпреки деформацията на тялото му, той се чувства напълно добре. Малко са хората, които живеят там. Като цяло, забранената зона покрай Чернобил е завладяна от диви животни, които ползват изоставените къщи. Има например сови, язовци, сърни. Като цяло, животинският свят разцъфва. Предимно е ограничен достъпа на хора. До сега са намерени над 15 вида грабливи птици, над 10 вида бозайници. Естествено, има и изследователи, които изследват последствията от радиацията. Те правят ежедневни изследвания. И това, че е зона с ограничен достъп, им дава удобна основа за различни проучвания, защото на други места по света не би било възможно. Те казват, че често правят впечатляващи открития. Например, последната година са открили нов вид гъба,
която расте само където има висока радиация. Дори НАСА участва в изследванията и се надяват на прозрение или идея, която да могат да реализират в космическото пространство. Макар и самата експлозия да се е случила отдавна, радиационните нива са високи и мащабните пожари, които се разразиха предните години, са били много притеснителни, защото са били едва на километър и половина от избухналия реактор. Дали тези мащабни горски пожари са били опасни и са вдигнали опасни вещества в атмосферата, все още не се знае. Местното правителство е съобщило, че няма опасност. Въпреки това, еколозите са притеснени. Като цяло всеки, който живее там, или отиде на изследвания, или на екскурзия, носи със себе си гайдероброяч, който измерва радиацията. Не е равномерно разпределена навсякъде и може да се попадне на зона с екстремно много радиация. Има още една група хора в Чернобил, за които все още не съм ви споменал, а именно така наречените ликвидаторите, които са използвани за почистване на региона веднага след катастрофата и са работили там до 1987 година. Те са били над 200 000 човека. При тях получената доза радиация е била най-висока. Някои казват, че даже работелите като ликвидатори в района са били 800 000 души, а колко от тях са имали тежки увреждания се прикрива. Дори и днес има хора, които работят като чистачи в Чернобил. Те правят много важни неща, започистват определени места и изграждат различни други. Тяхната работа е много важна, защото така нареченият саркофаг, който е голяма обшивка, покриваща реактора, е изградена от лед бетон, неговият живот е бил само 30 години. Те изграждат нов саркофаг, който би трябвало да издържи над 100 години. През 2009 година са изпратени работници и им е осигурен подслон, който да поддържат старата структура и да изградят нова. Не се знае дали някога региона покрай Чернобил ще бъде нормално обитаем. За сега остават само туристите. С вас разгледахме ежедневния живот в Чернобил. Пишете в коментарите дали бихте посетили това място. Много ми е интересно вашето мнение по темата. Също може да харесате клипа и да се абонирате, ако не сте го направили до сега. Готини хора, благодаря, че стигнахте до тук. За мен беше удоволствие да ви представя тази тема. Ако искате, пишете ми в моята Facebook страница, която може да намерите в описанието. Също в описанието има линк към платформата coffee.com, където може да ме подкрепите с малка сумичка, както се казва, да черпите бармана с едно кафе. Това беше всичко от мен, бармана, а вие гледахте канала при бармана. Живи и здрави до следващия път!